И здравейте на всички, аз съм на Шейпи. Днеска ще играм томболата. Поставяме линка. Ето този линк, томбола. И Random Pick Winner е... Всъщност, преди да стреля, ще кажа, че са... В смисъл, ще стреля третия, който победи, да не кажа, че е нагласено. Първия няма да е, втория, третия победителя. Запис, гената, скайп, 2 коментара има. Има и брат нясите. Ето този пича, Валю 71. Да видим дали е в сървъра. МСГ. Добре. Победителя от томболата е Валю 71. Честито на победителя. И да, това беше всичко от клипа.